Ало? Дърво е! Не засилвай, гледай го! Дърво е! В плика там отстрани с документите, на лъчетето ли ме питаш? Там плика отстрани, дето ти е до това, бе. По-лесно изхвърляте с фрагата. Плика с документите отстрани, дето държиш зад рекламата на корвет. Това ще се удари днес. Там е ключа, бе, братле. Лъчетето бялото вчера, дето гледах, нали така? Е, бода с гази, он е пути с колелото. Видя ли го? Това, кое го кара колелото, това ще го с гази. Бате, документите, където са отстрани. Зад рекламата на корвет, бе, братле. Там държиш документите на колите. 14.55, където пише се вътре. Това е, което съм пипал, разбираш. Арчо, един пиян кара пред нас, сега ще се убие. Не, точно удари някакво! Не го ударя! Батенце, ти не разбираш ли, бе, братле? Не става за другата врата, сигурно, защото някой е сменил ключалката, но то отключва с дистанционното заключване поне. И отворен капака при това на колата. Защото не може да се затвори, защото заяжда ключалката. Това служава да се удари. Няма как да викнем капата да кажем къде.